Вие сте с предаването в града на Белоногата. Днес ще се върнем назад във времето, за да се припомним за спорта кано-каяк. Той години наред привличаше много млади хора към мястото, на което се намираме в момента. А ние сме на едно от най-красивите места край града. Да, така е. Местността Дефилето. Няколко метра нагоре е романтичният ресторант Приказките, а след него започва нашата екопатека, по която могат да се виждат защитени растителни и животински видове. Ние обаче ще насочим вниманието си към един малък участък от река Харманлийска и към гребната база, тази сграда пред нас. Дължината на нашата река е над 90 км, но нас не интересуват само 750 метра от нея, защото точно в този участък за първи път започват тренировките по кано-каяк през 1972 година. През есента на 1972 година се поставят дървени шлюзи на близкия бент. Те правят участъка по-пълноводен и удобен за гребане. Така, с активното съдействие на председателя на дружество Хебрус, Емил Димитров, с няколко дървени лодки и една гумена, започват тренировките по кано-каяк. Първият медал за отбора, бронзов, е спечелил Димо Ламбов. Знаех си, че ще стигнете до този важен момент. Затова съм викнал моя приятел Митко. Типа, какво общо има с първия медал? Ами, не съм го спечелил аз, но все пак Димо Ламбов е моят дядо. Интересно, дали ще се съгласи да ни разкажа тези първи години? Разбира се, те са хубав спомени за него. Дядо, ела при нас. Здравейте. Здравейте. Разкажи ни какви спомени имаш от прохождането на кано-каяка в Харманли. Например, кой е бил първият ти треньор, при какви условия тренирах ти и как се почувства, когато спечели първия медал за спортен клуб Хебрус? Първият треньор беше Иван Иванов, тук в града на Марина Сакалова, която беше на пионерския дом. И беше брат на Марина Сакалова. Беше една година той треньор. Гребната база беше малко по-надолу на дървена барака. Започнахме да тренираме. Първото състезание, което отидахме, беше Спартакиадата 74-та година в град Пловдив. Бяхме на палат и подготовка 20 дни, мисля, че беше такава лагера. И участвахме на Спартакиадата 74-та година. Нямахме много успехи, но следващата година ми спечелих първия медал. 75-та година за Харманли, бронзов, юноши младша възраст тогава се водих, сега не знам, някакви кадети ги водят, как е, що е, да ви кажа точно. Как се чувствах, радост голяма за Харманли, това беше нещо голямо тогава. Не? А колко години си тренирал? 11 години активно спортувах. 4 години бях националния отбор и завърших кариерата в Академик София. Бил съм в Тракия Пловдив 6 години, 4 години в Академик София. А бихте ли ни показали наградите си? Ето ги наградите. Ето го първи медал за Хебрус Харманли. Значи той е спечелен 75-та година. Този е най-важният от европейско първенство в Виши Франция. Тази е картата на пропуска. Тези двата са от Бохум, Германия, Балканиади. Спартакиади имаше едно време. Тези са италиански, тези медали. Ето. И този паднали е тук. Другите са от републикански първенства. Спортът се издига на много високо ниво, когато треньор става Красимир Тодоров от Видин. Той е първият професионален треньор в Харманли, който е завършил специалност кано-каяк.
сформира отбори от около 60 състезатели и момичета и момчета. Подготовката става целогодишна, като през зимата спортистите тренират в специално обзаведена зала с уреди. По негово време дървената барака, в която са се съхранявали лодките, е заменена с тази двуетажна сграда с място за лодките, бани, съблекални, въобще всичко необходимо за качествени тренировки. Дървените шлюзи на бедната са подменени с железни. Дълги години след Красимир Тодоров, треньор е Борислав Жеков. Започват да идват и успехите. Дядо, кои спортисти би споменал като успешни състезатели по времето, когато си бил треньор на юношите? Успешни състезатели, това бяха Димитър Аврамов, Матей Калпаков се върна при нас след като съоружение. Даже спечелихме трето място отборно на един маратон в Кърджали, пред Левски, Спартак, Варна, Русия и така нататък. Имаме още Борислав Борисов, Тихомир Тилев, Владимир Ламбов. Горе-долу те бяха една седмица, която взе трето място на републиканското първенство. Безспорно, най-добрите състезатели на Хеброс Харман Ли са братята Матей и Тодор Калпакови. Те са многократни републикански шампиони на двойка кану. Те правят и първия пробив за България на международното ниво през 1985 година в Белгия. На световното първенство става трети в света на 10 000 метра. Този успех им носи званието заслужил майстор на спорта. Трикратни медалисти са на европейски първенства, успяват да завоюват много титли на международни регати, балканиади и други състезания. Не можем да пропуснем и факта, че на европейското първенство по маратон в Унгария Матей Калпаков е 8-ми на едноместно кано. Постижение, което никой българин не е успял да подобри до този момент. Господин Ламбов, какво се случва с кано-каяка в Харман Ли днес? Ами днес почти нямаме треньор. Имаме назначен треньор, който за 200 лева на месец няма да стои. И много малко са средствата, които се отпускат от община Харман Ли, от федерацията спряха субсидирането на клуба. И нямаме и къде да тренираме. По-късно ще говорим по този въпрос. Трябва да се ходи до язовира всеки ден. Всеки състезател не може да идва по едно и също време, всички да са да пътуват до там. Почти нямаме. Занимарена е работата. Имаме един представител, който е от Пирдоп и той участва при мъжети. Той ги картотикира. Сина ги кара с бушчето, камиончето до състезание и ги взема. Само вземаме участие. Водим се, че участваме, друго нямаме. Чия е отговорността за разрушената база на спортистите по кано-каяк? За разрушената база е виновно наводнението, което беше в Бисер на времето. Тогава дойде много вода от язовир Тракиец и разруши и бента. Затлачи и реката, която едно, че трябва да се почисти и бента да се запуши, да се ремонтират саваците. Но правили сме много опити при среща с кмета госпожа Киркова. Сме ходили доста пъти в управителния съвет по кано-каяк. Но там ни беше отказано, тъй като рибата не можела да минава, да се хвърляха и вера. На времето също минаваше рибата. След тренировки дигахме саваците. На обяд следващия ден идвахме и ги пускахме, да може да се напълни гребната база за трениране. Да провеждаме пълноценни тренировки. Мисля, че ако се усъвремени бента, да се сложат нови саваци с електромотори, които да подигат саваците след тренировка и да ги пускат. Това няма да е пречка на рибата да минава нагоре и да се хвърля хайвера. Как мислите, можем ли да се направи нещо, за да се възроди този спорт?
Всичко зависи от ремонта на гребната база. Става въпрос за водната част на гребната база, защото сградата е в много добро състояние. Общината трябва да се намеси, защото ние клуба нямаме пари да направим нещо. Да се ремонтира бента, да се изчисти коритото на реката и така може да се разруи и да се даде някакъв лев, да може да назначим треньор, защото заплащане на заплата на треньор при една минимална заплата от 700 и колко лева, сега не знам, и осигуровки, работи стават много пари. Разделяме се с пожеланието Канука Яка да възвърне своите позиции в града ни и отново да разнася българската слава по света. До нови срещи!